И нещо много интересно. В България има църква, в която сключилите брак никога не се разделят. Това е християнският храм Свети Прокопий. Намира се в китното село Стоп, в близост до Рилския манастир. Църквата Свети Прокопий е еднокорабна с обшит от дъски полусвод. Намира се в непосредствена близост до природния феномен Стопски пирамиди. Има триреден иконостас. На северната външна стена е вграден каменен кръст, където е обозначена годината на съграждането на храма. Църквата е изградена през 1393 година. За това свидетелства годината, изписана върху камъка, пренесен от разрушената стара черква и вграден в северната стена на новата. Това е единствената черква в България, която носи името на светеца Прокопий, който е покровител на семейството и младоженците. Във времената на турското робство баши Бузукът бил недоволен, че църквата се издигала източно над селото и била над техните къщи. Тогава по тяхно настояване тя била разрушена. За да се изгради нова през турско време, трябвало да има разрешение от султан. Трима българи отишли в Цариград и измолили такова. Веднага след тяхното завръщане е започнало изграждането на храма на днешното му място. Жителите пренесли камък по камък старата черква и построили новия храм. През 1860 година тя била готова и осветена. Олтарният стол е преместен от старата църква. Интересен е и фактът, че на бъдещите младоженци, които посещават черквата, за да им чете свещеникът, се сбъдват желанията. Църквата е обявена за паметник на културата, а свещеникът отец Димитър Стойчев се слави в постоянството си по идеално поддържане на храма.